Как да си направим много вкусни пълнени чушки с кайма, и ориз, и лук и малко копър. Трябват ни, ето тук на снимката виждаме, 700 грама кайма от свинска плешка, копър, голяма глава лук, крумит и ни трябва ориз. Тук ориза е малко, че ми беше свършил половин голяма кафена чашка. Една цяла голяма кафена чашка е добре. Нека има ориз, нека има лук, по-вкусно става. Първо нарязваме лука доста наситно и хубаво го запържваме, като през цялото време го бъркаме, обръщаме и вертикално с лопатката го разчупваме, за да стане възможно най-ситен. Пържим го, докато леко пожълтее и някои отделни перца даже леко покафеняват. Тоест леко да се карамелизира, да омекне и да стане по-сладък. След това отгоре слагаме каймата и хубаво я объркваме с лука. Като отдолу стържим с лопатката по дъното на тигана и обръщаме, за да не залепва нищо. И много хубаво размачкваме, размесваме и много енергично, вертикално накълцваме каймата на много малки, възможно най-малки парченца да стане. Постепенно се оформят такива малки парченца кайма, които са големи някъде между едър ориз и ситен грах. И всичкото това бъркане, обръщане, разместване и най-вече вертикално енергично накълцване на каймата продължава, докато тя стане така почти готова. Ето тук виждаме, вече каймата е готова. Станала е на такива едни малки зранца, големи колкото ситен грах. И отгоре сипваме ориза, хубаво го разтиламе и много хубаво го объркваме с готовата кайма. След това добавяме вода, доста вода, нека да плувне във вода и го оставяме да си кипи, да се вари ориза, да си поема водата. Междувременно, докато си кипи ориза, слагаме 2 кафени лъжички пълни с сол. Добавяме и повечко червен пипер. Става много вкусно, като се сложи повечко червен пипер. Добавяме и ситно накълцения копър и много хубаво го размесваме с това, което е в тигана. Кайма, ориз. Ето тук виждаме как доста от водата се е изпарила. Отгоре изглежда сякаш изобщо няма вода, но като разбъркаме с лопатката, виждаме, че отдолу има доста вода. Махаме тигана от котлона, оставяме го в страни захлупен с капака, ориза да поеме още вода. И изобщо малко да си почине цялата тази смес. В това време ние си подготвяме работното място. Виждаме чушките, те са почистени, разбира се, без дръжки, без семки. Тези чушки са извадени от фризера и размразени, те са приготвени миналата година есента, като са леко попарени и сега много лесно се пълнят и много бързо стават готови. Също имаме лъжица, с която да ги пълним. Хубаво е лъжицата да не е широка овална, а да е продълговата, заострена. Супена лъжица, разбира се. Една дъска, върху която да сложим горещия тиган. И в дясно една голяма тенджера, в която съм сложил, тук съм сложил кошничката за запарване на продукти от тенджерата под налягане, за да отдели чушките да не лежат на дъното на тенджерата и да не загарят, да не залепват. Ето тук сме сложили и вече починалата смес, която е изтеглила още от водата. Ориза е изтеглила още от водата. И започваме да пълним чушките, като внимателно да не ги разкъсаме, хубаво ги тъпчем. Който е сипвал бетон в кофраж за колони, знае за какво става дума.
Сместа се слага в чушката и с лъжицата така вертикално няколко пъти се натъпква, промушва, за да се уплътни. И хубаво се напълва чушката. При тези пълнени чушки, понеже ориза вече е набъбнал, поел е вода, не е нужно да се пълнят по-малко, за да има място за ориза. Всичко вече си е в своя си обем, така че хубаво се пълнят тия чушки. И тенджерата вече е пълна. Тези чушки, половината са доста едри, доста обемни, половината са средни по обем. Накрая сипваме вряла вода в тиганчето, за да оберем и последните остатъци, каквото има. И го сипваме в тенджерата, тъй че тази вода попада на дъното. Примерно около един пръст е дълбока, за да може тя да се изпарява и в захлупената тенджера да се получи парна баня, в която да се доприготвят чушките. Тези чушки ги слагаме на котлона. Водата къкри някъде около 40 минути. Защо 40 минути след като сместа в чушките е почти готова? 10 минутки, понеже чушките са извадени от фризера и са още доста студени, а даже някои от тях на места имат и лед, който не се е стопил, тези чушки да могат за 10-15 минути да се сгорещат, да станат горещи както другата смес. И още около примерно 20-30 минути на пара да се доприготвят чушките, вътре сместа още да се обработи, самите чушки още да омекнат, за да се получи ето това нещо, което като се разкъса, месестата част на чушката много лесно се маха с изчегъртване от външната люспа и става нещо много вкусно, особено ако се сложи кисело мляко. Това е цялата философия. Колко време отнема приготвянето на тези пълнени чушки? Цялата работа започна в 9:49. Това беше първата снимка с необходимите продукти. Запържването на лука отне около 13 минути. След това, като беше добавена каймата и ориза, цялата подготовка и бъркане енергично на тази смес отне 53 минути. Между другото, изобщо не се усеща, защото човек непрекъснато нещо прави и времето хвърква. И след това още 40 минути за да къкри в тенджерата и да се приготвят тези пълнени чушки. Значи колко време отнема? Подготовката е 1 час и 6 минути и още 40 минути. Значи да речем 1 час и 45 минути от като сме започнали да се борим с продуктите до момента, в който можем да сервираме пълнените чушки.